Специален поздрав от Русен от град. Тръстеник за неговата съпруга Камелия и неговите 3 скъпоценни деца Рейхан, Светослав и Габриел. Когато небето стане сиво, когато буря пак кънти, когато вали и гърми, до теб съдбата ме крепи. аз ще бъда винаги с теб във всеки труден земен път. Любов като нашата дори когато вали гърми. И когато вали и гърми, любовта ни няма да мълчи. Росен и Камелия сме двама, но с едно сърце завинаги. Светослав, Габриел, Рейхан, нашето най-голямо богатство. и когато вали гърми, Вие сте нашето щастие. Всеки ден благодаря, че съдбата те изпрати. Ти ми подари семейство, по-красиво и от мечти. ти си моята опора, моят смях и моя свят. Заедно ще вървим напред, с любов във всеки път. Яжа, яжа. И когато вали И гърми, няма буря да ни раздели. Росен, Камелия и децата, Светослав, Габриел, Рейхан, нашето щастие завинаги. и когато вали и гърми, Любовта ни ще победи, ръка за ръка ще вървим, докато сърцата ни топтят. защото нашето семейство Е най-красивата